Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Асенов Митков. Сега по-подробно ще ви разкажа как започнах с джуниор, какъв бях, що бях. Не само ще говорим за моя живот, но също така ще говорим и за България. Защото в днешно време стават много лоши неща в България. Тъй като гледам в Холандия е съвсем друго. Но така, хоро, аз съм Айхан Асенов Митков. Аз съм на 21 години и съм циганин. Говоря турски, български, цигански, английски, холандски. Значи колко езика са това? Окей, холандски, английски, турски, български, цигански. 5 езика знам. Достатъчно ми са. Българския го разбирам, но човека, който ми говори, разбирам го. Перфектно го разбирам. Аз както си говоря, толкова ми е достатъчно. Няма значение дали греша, дали правя грешки, това, но... Турския не го знам перфектен. По-добре, турския не го знам по-перфектно, но... Българския... е по-добър. Те ли са каве? Един български, една българска, едно български. И аз вече забравих, тук живея 7-8 години в Холандия. Холандския го знам по-добре от българския. Английския говоря тук те с поляците. Добре, че покрай тях говорим английския, защото те ни говорят на холандски, аз говоря холандски, те говорят английски, аз говоря английски, аз с тях на английски говоря. Така човек се оправя. В България нали имаш и български език, английски език, математика, география, история, такива работи. Бяха наистина много хубави години. Английския там България долу горе пак го знаех, но не чак толкова по-добре, както сега. Но когато общуваш с някой друг, знаеш го по-добре, по-добре, по-добре и гледаш да говориш още по-добре, разбирате ли? Днеска този клип така ще бъде, че да говорим малко как ще правим, какво ще строим и с Джони Лер, това, но... Джони Лер, как стана, как да ви го обясня... Да, говорим... Аз варя с двама приятели и така си варим и си викаме, айде ни да правим клипове, има и други хора, които правят клипове. Сега няма да кажа кои хора, да не стане реклама и те са цигани от Франкфурта. И така говоря и направо се възхищавам. Все едно сядам като азис, нали, по нова телевизия, както и да е. И купих си аз селфи стик, нещо такова подобно. Подобен селфи стик, но тук те нали има за телефона нещо и така си правиш клипчета, нали. Викам, окей, струва 2 евро струва. Взех го, аз започнах с 2-3 клипа по Фейсбука, почвахме първоначално. И групата се раздели, само аз останах, взех там двама други приятела. После те се разделиха, само аз останам в групата Джони Лер. Но това име излезе един мой приятел, каза, слагай там Джони нещо слагай. И аз сложих Джони Лер на турски. Лер означава някаква група, Джони Лер, нали? Джони Лер, ние сме групата. Както на английски Team, нали? Аз съм Лер, нали? Джони Лер на турски. Джони Team, разбирате ли? Окей. Правих ми някакви там клипчета. 100 лайка, 200 лайка, харесвания на Фейсбука, на страницата говоря, не ви говоря на клиповете, на страницата. И така става все повече, повече, 200, кога станаха 1000 харесвания на страницата, викам, тук ще стане нещо. Станаха 2000, 3000, вече станаха 30 000, без да правя клипове, стават вече 30 000. И харесванията на клиповете бяха добре, гледанията бяха добре, към 20 000, 30 000. Но толкова съм глупав. Аз защо не започнах от тогава в YouTube да правя клипове? Кажете ми сега, как може... Да, малък бях, нали, не гледах толкова в YouTube, но... YouTube си е YouTube, в смисъл човек, как да ви кажа? Ще ви кажа дали го правя за пари, дали не го правя за пари. Обаче преди той... Искам да ви кажа, YouTube си е YouTube, във Facebook ще правиш, ще правиш, ще правиш, какво ще правиш, нищо.
ставаш един известен, тъй като в YouTube, да ви кажа честно, в YouTube, в YouTube правя тези клипове, защото от една страна за пари, от една страна за работа. Значи, имаш ли работата, можеш да вземеш и пари от YouTube. Сега, ще кажеш ти защо сега ти правиш такива работи, всичко за пари. Не, не става въпрос. Просто и трябва да го разберете, аз как ми го разказвам. Как да ви кажа, пари, YouTube, работа. Все едно, аз в момента мия прозорци, качвам се на 100 метра, на 200 метра, на 300 метра. Щеш, не щеш, тук си в Холандия, идваш да работиш, вземаш някой лев, няма да кажа колко, защото ще стане вече реклама бая. Тъй като след време може нещо да стане в YouTube, докато имаме 10 000 абоната, 20 000 абоната, 100 000, мечтата ми е да имам 100 000 абоната в YouTube. И YouTube да ми е работата. Всеки ден ще правя клип, всеки ден просто ще имам по-добра техника, като имаш повече пари, ще имаш по-добра техника. В момента имам техниката, но нямам кой знае каква голяма техника, но долу-горе пак правя клиповете долу-горе професионални. Не казвам с 4K, не знам си какво, но след време мисля, аз снимам с телефон, имам телефон iPhone 7 Plus, снима си добре, не ми трябва камера за сега. Ако взема тази камера, ще имам хубава камера, пък клиповете няма да са окей. Но, после, още малко ще разберете. Така, клиповете на Джони Лер продължават. Продължават. Във Фейсбука правихме клипове, сега започнахме в YouTube. В YouTube в момента имаме 830 абоната. Когато бяха 400, от 400 нагоре стават по-бързо. Е, викам, окей, тук вече не трябва да се спирам. Така че хора, абонирайте се, да не забравяйте, още от сега се абонирайте, споделете този канал, ще има наистина много клипове. Аз мисля, че съм единственият циган, дето в момента съм заед с YouTube. Може да има и други, но те са такива, дето има студио, канал, дето правят клипове на оркестрите. Но аз искам да правя влогове, клипове професионални, смешни клипове и от време на време такива клипове. В момента, например, измислям някаква тема и веднага трябва да го правя този клип. Така, приятели, Джони Лер, си остава Джони Лер, Айхан Джони Лер, в момента всичко аз правя, приятели. Аз снимам, аз обработвам, аз измислям идеите, но искам, много искам някой да има идеи до мене, не да се насам, аз ако се нася с Мемет и с Джон Бонд, те дали ще говорят така, както аз сега говоря в момента, както без да се спирам говоря, все нещо ми идва на гъл да ви казвам нещо, че да клипа да стане по-дълъг, по-интересен. Ще се на тук. Окей, да, така, брат, да, точно те, така. Но какво да правя? С тях гледам малко, нали, разбирате ли? Заедно да сме, все нещо да правим, но в момента не правим и клипове заедно и аз не знам защо. Просто няма време с Холандия, но ден ще дойде, ще има време. На 26-ти отивам си за България 2019-та, ще има влогове, очакват ви много як клипчета. И така, приятели, да се спираме сега с Джони Лер, да започнем да говорим малко за България. Аз бях на детска градина. На детска градина нямах толкова проблем. Супер си беше, просто детството в България, което ние го имахме, днешно време децата просто невъзможно да го имат. Какво правят? Вземат сега таблет. Те стоят вече цял ден с този таблет. Правят TikTok, правят, гледат в YouTube детско. Вече започват да говорят глупости. Какво ли не? И
Искам да ви кажа, бях на детска градина, беше супер детско. Какво ли нямах сега? Не ми идват на къла. Искам да ви изброя какви играчки имах, какви телефони, какво ли, какви игри сега. PlayStation 4 излези, 3D излези, 5D излези, 6D излези, ама. След това се записах на училище Ангел Карличев от 1 до 4 клас. Но 4 клас не стана, 1 до 3 клас учих, защото тогава беше последната година да затварят училището. След това и се записах на втора, там не ми хареса много в търговище втора. Отказах се от там, ходих на Христо Ботев от 4 до 8 клас. Изкарах с училището, нашите казаха, ела тук Холандия, тук е супер, тук няма грешка, тук ще станеш професор и не знам си какво ще учиш. Окей, направих всичко от себе си, учих, но тук ден идва, веднага ти трябва да знаеш какво след време трябва да работиш, какъв искаш да станеш. Аз още не знаех какъв искам да стана. И ден доди, търся работа. Има работа навсякъде, обаче холандците са много такива. Добре, какъв си, що си, какъв беше, какво правиш, това, но... И имаш там и не работи, дразги с училището, с госпожата, с директорите. Нещо, не влизах в часовете. Но това е тяхна грешка, не е моята грешка. Като правят други работи, защо да влизам в техния час? И след това, няма и няколко месеца, си намерих друга работа, бях малко на ваканция вкъщи. Абе, той става вече преди 3-4 години. Дъкла ми беше друг, не мислих за работа, просто те ходих. Нали знаете. И намерих си работа, работи вече 2-3 години като джамджалък, мия прозорци. Като мене няма тук кой да ми. Си, това ме влияе просто хоби, като хоби ми е да правя с камерата там, да снимам това нова. След време ще стане още по-добре. И така хора, живота продължава. Така че направете всичко добро от себе си, да знаете какво искате да ставате. Иначе след време на време, като не правите нищо, така ще станете. Но най-важното да бъдете щастливи, да нямате стрес, друго нищо. И здравето е най-важно. Като първо, здравето е много важно. И да сте радостни, да нямате стрес, защото като правите стрес, няма да сте радостни. Така че след време имам 100 000 абоната, ще бъда много радостен. В момента имам стрес, няма абонати, имам 830 абонати, правим лиги 1000, отиваме на 100 000. Айде, Джони Лер, вие сте абонирайте! Като правих сега те малко песни, пяха ли малко те? Искам да правя също така една отделна песен за Джони Лер, с клип. Обаче още не ми идва нищо на къла. Ще ми дойде изведнъж на къла, как този с Хабиби, как стана Хабиби. Изведнъж ми дойде на къла, изведнъж текста, включи студиото, прои китара, митара, тири. Как ти бе, приятели, те живота си продължава. От 1 до 8 клас живеех при баба ми, при дядо ми. Като тях няма, да са живи и здрави. След 8-ми дойдох тук с нашите, в Амстердам живеех ми 15 години сигурно на квартира и става вече тук една година взех ми къща. Къщата в Холандия са скъпи, от 200 000 евро нагоре, нашата е за 250 000 евро. Не ви казвам като реклама да не си мисли сега то са прави и купи къща 250 000 евро, просто за... Да знаете, че в Холандия е така неземи парите на вятъра. Просто в момента, както го разбрахте, мъчи се. България, за България начнем да говорим. България, какво правим? Магистрали правим,
всеки от България бягат, тук българите идват, работят за 10 евро на час, идват, казват на цигани, наре, брат, опремато, но правиш го и после тъплюи, ето и то България, повече няма да говоря, приятели. Аз съм Айхан Джонлер, Айхан Асенов Митков, каналът ми е Айхан Джонлер, моля ви се, абонирайте се, ще има много яки клипчета, обичам ви, приятели, харесвайте, няма дислайк, само лайк, така че абонирайте се, обичам ви.